И добре дошли в едно по-пролетно софийско видео. Честно казвам, нямам специфичен план за видеото. Единствената ми идея е да ви покажа нови модни бюти придобивки и като цяло артикули, които смятам, че биха ви били интересни. Сега сме се запътили на вечеря, на Double Date Night. И да, взимам ви с нас в една седмица в София и като за начало отиваме на вечеря с приятели. И едно включване от вкъщи. Навън най-накрая се появи слънце, въпреки че далеч все още не се усеща като пролет. Не знам какво се случи, но явно тази година ще скочим директно в лятото. Въпреки това слънчевите лъчи ме вдъхновиха да ви покажа някои нови пролетни придобивки. Имам поръчки от Zara, стари поръчки от Farfetch, които са с по-пролетни артикули и нови допълнения в бюти рутината ми, които поне на мен бяха толкова интересни и вълнуващи, надявам се и за вас. И общо взето, до сега не съм снимала вкъщи, така че ще извините позиционирането ми. Надявам се да ми се получи, но ще видим. Май ме виждате, това е най-важното. Започваме с Zara, тъй като вече част от артикулите са извадени и ги нося. А това са именно тези супер популярни шапки, като тази сламена барета и тази, която е моряшки тип шапка. Честно да ви кажа, ако трябва да си вземете една от тях, определено ви препоръчвам тази. Изработката е много по-добра, много е красива и пасва на много тоалети. Ако трябва да си призная, доста избягвам тези хипертренди, вайрал артикулите, които стават популярни в Инстаграм. Тези шапки са именно такива, но честно казвам, от години си търся сламена барета. И единствените, които до момента открих, че са по-високо качество, са тези на Maison Ola. Определено шапката от тях си заслужава, просто ще си я пазя винаги, но тези са доста по-достъпен вариант. Са вариант, който можеш да носиш за всеки ден, да не се притесняваш, тъй като аз понякога прекалено много пазя артикулите, които са така супер изработка, много красиви и някакси ми става жал да ги нося. Така че да, препоръчвам ви ги. Сламената барета е страхотно допълнение за летните визи. Следващата покупка, която искам да ви покажа, има нужда от малко разяснение. Това е поръчка, която направих от Farfetch началото на февруари месец. Артикулът е изключително деликатен, едва сега ги разопаковам, тъй като просто сезонът не позволяваше да се носят и искрено нямам търпение най-накрая да си ги съчетавам в визи и да им се порадвам, тъй като са изключително красиви. Феновете на бранда ще забележат, че това не е нов артикул, тъй като кутията все още е старата зелена, която обаче е просто уникална. Това са единствените Gucci кутии, които аз си колекционирам. Това е модел, който пробвах преди време в Париж. Изключително много ми харесаха, но тогава много се чудех дали си заслужават. След това, естествено, те станаха изключително търсен модел и изчезнаха навсякъде. Буквално година по-късно ги видях супер случайно в Farfetch и си казах, че това е моят знак. Това са едни супер класически пантовки в черна лак кожа. Мисля, че моделът се наричаше Buckle T-Strap GG Ballerinas. Изключително красиви са, супер нежно седят на крака и просто са една вечна класика, която честно казано, не смятам, че някога ще мина от мода. Единственото, което много ме притесняваше, е именно лак кожата им, тъй като, както знаете, този тип кожа изключително много се драска. Но просто си казах, че след като толкова време са останали в съзнанието ми, си заслужават и все пак са един изключително класически модел, който ще е вечен, надявам се. Следващия продукт, за който ще ви споделя, е един продукт, който определено стана част от бюти рутината ми последният един месец. И това е именно нова за мен LED маска от българския бранд, който печели наградата на Грация за най-добър бранд в тази категория. И определено има защо. Който ме следва в Инстаграм, знае, че аз имам LED маска на доктор Денис Грос. Това, което установих с годините е маската на доктор Денис Грос е страхотна, но е изключително обемна и в същото време деликатна, така че е доста голям риск да се пътува с нея. И общо взето малко или много ме ограничаваше да си използвам LED маската по време на пътувания, което аз лично не искам да се случва, тъй като това е
един бюти уред, който проявява ефекта си наистина, ако си постоянно. Ето така изглежда и самата маска, перфектна при пътуване. Не знам дали е правилно, но винаги си връщам този предпазния стикер върху LED диодите, след като почистя маската, разбира се. По някакъв начин така ми се струва малко по-хигиенично. Има 6 различни режима, което, честно да си призная, не съм използвала все още всички. Не всеки от режимите е подходящ за всяка една кожа, тъй като има Anti-Age, Morning Skincare, Anti-Acne. За мен, примерно, това не е много подходящо, тъй като моята кожа е по-скоро суха. Bedtime Skincare и Repairing. Пропуснах, има и Rejuvenation. Нещо изключително важно при избора на LED маска е, че не са важни само колко диода има LED маската, а и дължината, до която достига светлината им. А именно, запазила съм си тук ръководството за употреба, за да ви прочета малко повече специфики за LED маската. Често ще срещнете информация за дължината на светлината на червените и ултрачервените светлодиоди. Затова ще ви ги прочета. Червената светлина тук е 630, а близка до инфрачервена светлина е 850. За сравнение, моята маска на доктор Денис Грос, ултрачервената светлина е 880. Така че това е едно просто страхотно предложение от български бранд. В момента съм изключително доволна след маската. Ще ви споделям и мнение и за бъдеще, като ако ви е интересно, разбира се, мога да направя едно допълнително видео или сегмент от следващо видео, в което да ви покажа моите бюти електроники, които използвам в ежедневието си. След място искам да ви покажа няколко артикула от колаборацията ми с About You. Може би знаете, че вече няколко месеца работим всеки месец заедно и съответно ви предоставяме и код за отстъпка. Така че очаквайте кода ми, мисля, че на 24-ти. В Instagram ще ви покажа артикулите в Визи, но тук просто исках да ви покажа някои, които просто нямах търпение и съответно извадих от пратката и ги носих още същия ден. А именно това са ребристи очила с прозрачни стъкла от Леспе. Много харесвам бранда, тъй като имат доста интересни шантави модели. В същото време са доста качествени, особено за цената си. Мисля, че са доста добър начин да вкараме по-странни очила в колекцията си. Един страхотен модел лятна чанта. Подобен дизайн е супер популярен за това лято. Много удобна и изработката е страхотна. Имам още няколко невероятни артикула от About You, като може и най-красивите Levi's дънки, но тях ще ви оставя да ги видите направо в Визи и в Instagram. Да, не на последно място. Споделете ми дали такъв сегмент във видеята ви харесва, дали искате да виждате нови придобивки, модни бюти артикули, дали искате да виждате самия анбоксинг. Ask and you shall receive. Сега трябва много бързо да направя тази визия малко по weather appropriate, защото имам среща, за която трябва да изляза след 20 минути, така че let's go! Прекарах цял ден в работа пред компютъра и като гледам това ще ме очаква и следващите няколко дни. Но сега имам едно кратко излизане по покана на Неспресо и едно тяхно много пролетно, лятно събитие. Така че ви взимам с мен, тъй като предполагам, че може би това ще е доста по-интересно, отколкото да ме гледате как работя по цял ден пред компютъра. Така че let's go! Смятам, че аутфитът ми отговаря на пролетно-лятната тематика на събитието и реших да ви го покажа. Надявам се да ме видите, тъй като съм ви оставила на едно бордюрче. Панталонът е много стар, мисля, че е от Бершка. Блузата не съм сигурна, ще изпиша откъде е. Чантата е една супер сполучлива поръчка от Амазон. Просто е много красива, няма етикет. Честно казвам, изработката й не е перфектна, както бих искала аз, но е супер ефектна и много си я обичам. Честно казвам, тази чанта ме накара да се замисля над това да си купя Beaded Stroud чанта. Така че споделяте ми какво мислите и отиваме на събитие на Неспресо.
отивам да взема сестра ми и ще си направим една, така да кажем, женска вечер. Планът за момента поне е да отидем и да пробваме най-накрая слайс пица, тъй като все още не съм я пробвала, доста хора ми я похвалиха, така че ще ви споделя дали ни е харесало. И след това евентуално ще се разходим да отидем на барче, да седнем да се видим.